Протро, петък, 27 март, слънчево настроение ви пожелаваме в този облачно-дъждовен ден. Аз съм Йорданка Гологанова. Добро утро и от мен, аз съм Кирил Кирилов. С положителни теми се надявам в днешното издание. Ще се постараем да запазите или пък да повишите доброто си настроение. Започваме с това, че днес е Международният ден на театъра. Какво място трябва да заема той в пловдивския културен живот? Особено по отношение на номинацията за Европейска столица на културата. Ще разговаряме с директора на Пловдивската драма, Кръстю Кръстев, и нека все пак да кажем честит празник на всички театрални дейци. И не само, и на всички, които обичат театър, може би. Последен петък за месеца, последна кандидатка за ко-водеща в телевизионното шоу Пловдивуд. В минутите след 9:30 ще видите и четвъртата претендентка. Зонта клуб Пловдив. Според на благотворителна инициатива, ежегодният пролетен бал на дамите от женската организация събират средства за подпомагане на младежи в неравностойно положение. Това също е една от темите в следващите минути и бих казал дори часове, защото нашето предаване е 2 часа. До 10 утро с 10. По тази тема ще си говорим малко след малко. Новините, така че нека да кажем обаче какви са акцентите. Накратко. Започваме с това, че от днес могат да се подават документи за социални асистенти по новия проект на Агенцията за социално подпомагане. Проекта се казва «Нови възможности за грижа». Освен това, днес ще се проведе и деня на кариерата. Професор Дора Лефтерова беше наш гост този ден. Става въпрос за това, че около 60 фирми, водещи при това от различни браншове, ще търсят своите бъдещи кадри сред възпитаниците на Пловдивския университет. Има обществено обсъждане по темата за небето пет. То се организира днес след обед от 14 часа. Световният ден на театъра, има и премиера на Пловдивската драма, моноспектакъл на Стефан Попов «Аз актьорът» или «Брат ми уби президентът». Тоест като продължение на заглавието. Да не забравяме, че има обявени оранжеви и жълти кодове. Днес Пловдивска област е с жълт код. Пловдив е, да, жълто. Сега към новините. Добро утро на 27 март сутринта. Към новините, с които започва денят. От днес започва подаването на документи за социални асистенти по новия проект на Агенцията за социално подпомагане и община Пловдив «Нови възможности за грижа». Програмата ще стартира след приключилия проект «Подкрепа за достоен живот». Целта е да се намали зависимостта от грижа в институция чрез оценка на потребностите и определяне на индивидуален бюджет за ползване на услугата личен асистент. За това с цел удобство за гражданите се организира прием на заявленията от желаящите да се ползват от услугите на новия проект лица с постоянен адрес на потребителя в съответния район. Около 60 водещи фирми от различни браншове ще търсят своите бъдещи кадри сред възпитаниците на Пловдивския университет Паисий Хилендарски в обявения за Ден на кариерата. Форумът е с начален час 10 часа и ще се проведе в новата сграда на Висшето училище на булевард България. В рамките на форума студентите ще имат възможност да се срещнат пряко с представители на фирми, които се занимават с аутсорсинг, програмиране, икономика и туризъм, с водещи фирми в химичното производство. Участието в инициативата са потвърдили и представители на областна администрация, община Пловдив, преводачи, както и журналисти, които ще консултират възпитаниците на Пловдивския университет за бъдещата им реализация в различните сектори. Обществено обсъждане по темата НБТП организира следобед в голямата заседателна зала на Общинския съвет, община Пловдив. Началният час на дебатите е 14. Обсъждането няма отношение към вече сключения договор за техническия проект, а е в по-широк план. Как да се социализира старото тракийско поселище на Трихълмието, уточняват още от общината. Световният ден на театъра, 27 март, в Пловдив ще бъде премиерата на моноспектакъл на Стефан Попов «Аз актьорът, брат ми уби президента». Режисьор на постановката е Петър Карапетков, а автор на пиесата е Родни Ли Роджерс, който пристига от Америка специално за премиерата. Спектакълът е съвместен проект на Драматичен театър Пловдив и Pure Theater, САЩ, чийто основател и артистичен директор е Родни Ли Роджерс, драматург, сценарист, режисьор и актьор с богата творческа биография. Оригиналното заглавие на пиесата е «Трагикът».
Премиерното представление ще бъде тази вечер от 19 часа в камерна зала. Оранжев код е обявен в две области на Южна България заради интензивни валежи от дъжд. Кодът е в сила за Смолянско и Кърджалийско. Там ще има интензивни и значителни валежи от дъжд. Сумарното количество за денонощието ще бъде до 40 литра на квадратен метър. Очаква се и интензивно снеготопене. Жълт код е обявен за други 4 области в страната, също за обилни валежи от дъжд. Това са Благоевградска, Пловдивска, Пазарджишка и Хасковска. В Пловдивска и Пазарджишка области сумарното количество дъжд за денонощието ще бъде до 20 литра на квадратен метър. В планинската част ще има и интензивно снеготопене. За останалата част от страната е обявен зелен код. Още акценти от Пловдив и региона може да намерите на информационния сайт dcnews.bg. Утро с DCTV продължава до 10 часа. Останете с нас, предстоят интересни теми и разговори. Днес на много места ще има валежи, значителни в Родопската област и главно там ще има и грамотевици. Ще продължи да духа до умерен вятър от изток-югоизток. Максимални температури между 11 и 16 градуса, за Пловдив около 15. Над планините ще духа умерен и силен южен вятър, ще има валежи от дъжд над 1800 метра от сняг. В Родопите ще има и грамотевици. Максимална температура на 1200 метра около 6, на 2000 метра 1-2 градуса. Значителна облачност и слаби валежи ще има и над Черноморието, ще духа до умерен югоизточен вятър, максимални температури между 9 и 12 градуса. Атмосферното налягане е по-ниско от средното за месеца и ще продължи да се понижава. Временно се ограничава движението при 158 км от пътя Пещера-Батак в едната лента поради свличане на скална маса. Информацията е от Агенция Пътна инфраструктура, качена на сайта на агенцията в 20 часа и 30 минути снощи. Поради временно спиране на електрозахранването днес, светофарът преди Асеновградския надлез на кръстовището между Асеновградско шосе и Цар Симеон няма да работи от 9 до 17 часа. Това съобщават от Общинско предприятие Организация и контрол на транспорта. Причината е в извършването на профилактика там. Републиканските пътища са проходими при зимни условия. Температурите, измерени към 6.30 тази сутрин, са в интервал от 0 до плюс 13 градуса. Времето на страната облачно, слаб вятър духа в област Силистра. Дъжд вали в областите Бургас, Велико Търново, Габрово, Пазарджик, Перник, Пловдив, Плевен, Разград, Сливен, Смолен, София, Стара Загора, Търговище, Шумен и Ямбол. Пътните настилки са мокри, само на много малко места са сухи, където са заснежени, са обработени и опесъчени. Котировката на еврото се запазва 1.95583 лева. Доларът се разменя за 1.78240 лева. Британската лира се продава за 2.65341 лева. И швейцарският франк се търгува за 1.86305 лева. Ежегодният пролетен бал на дамите от Зонта клуб се случи снощи всъщност. Събитието се проведе под мотото «Подай ръка, сбъдни мечта». Каква е каузата на женската благотворителна организация тази година? Ще разговаряме следващите минути с Йорданка Голганова, която беше там. Добро утро! Добро утро!
Така е, да. Снощи бяхме на благотворителният бал. Чакай, не съм ти задал въпрос. Ежегоден. Така ли? Ей, ми питай. Добре, слушам те наистина сега, шегата на страна. Ежегоден е бал. Ежегоден пролетен бал тази година на 26 март. Каузата, която така подемат жените от зонта, е да помогнат на младежи, които искат да продължат обучението си след завършване на средно образование. Това са младежи, които са в неравностойно положение. Така ги наричат те, защото става дума не само за деца, които са израснали в институции, но и такива, които по зло стечение на обстоятелствата, на съдбата, са загубили един или пък двама родители. Така че това е каузата, която подемат жените. Снощи на този благотворителен бал имаше търг, имаше базар. Това ли са стандартно нещата, които всъщност дамите събират средствата? Общественици, депутати, известни лица от бизнеса, общо взето от всички сфери на културния, обществения, политическия живот на страната. Имаше ли хора? Събраха се достатъчно. Да. Бяха представени. Гости на дамите от зонта бяха техни съмишленички от зонта Стара Загора, от зонта Велико Търново, с поздравителен адрес. Така, дамите от Варна, от зонта клуб Варна, също уважиха събитието на пловдивските жени. Така, водещ беше Александър Кадиев. Известно лице, успяваше да внесе много хумор в така, вечерта, която никак не беше тъжна, нека да не коментираме така, но той с това негово чувство за хумор разведряваше обстановката. Том Синатра, дует Тритон пък бяха така от програмата, които се грижиха за доброто настроение на гостите. Всъщност ти казваш базар и търг. Какви предмети се продаваха на базара? Всичко имаше. Всичко имаше. Това са всъщност изделия, които правят наши майстори. Икони, картини, дребни сувенири, така красиви предмети за маса, много хранителни изделия. Общо взето абсолютно, както се казва, отпили мляко. Абсолютно всичко имаше. На търг, на явен търг пък, така бяха поднесени няколко предмета. Микрофона на Фреди Меркюри, часовника на Елвис Пресли, на Майкъл Джексън шапката. Не, имаше футболни топки и фланелки. Са подписани от фондация Бербатов. Ами не от Бербатов, но от различни футболни клубове. Но на явния търг бяха изложени за надаване огромна великденска шоколадова скулптура. Наистина беше нещо много впечатляващо. Аз съжалявам, че няма как да подготвим кадрите толкова рано сутринта, защото пък с нощи до късно продължи бала, така че... А кога могат да бъдат видени кадрите? Ако редактора на новините позволи, ще направим репортаж за събитието, а иначе, разбира се, когато подготвим филма, по който ще работим заедно с зонта. Рано ли да говорим към момента какви средства са събрани и колко стипендианти ще бъдат подкрепени? За средства наистина е рано, защото когато ние си тръгнахме, все още не беше приключил бала. Със сигурност не са преброени средствата. А стипендиантите до този момент, които ние видяхме, всъщност бяха две момичета и едно момче.
Не знам дали обаче тази бройка ще остане или ще има възможност да се подкрепят и други деца. Нека да кажа само за търга. Освен тази шоколадова скулптура, селекция подбрани вина, картина от известен наш художник и една много интересна книга «Благородството в мен». Тя е създадена като древен ръкопис, изключително ценна и като разказ, и като илюстрации. Всъщност става въпрос за етичния кодекс на рицарството, който се интересува от тези неща, със сигурност знае за какво става дума и със сигурност е ценна и интересна. Тези предмети бяха подложени на явен търг, присъстващите даваха за тях и разбира се отидоха при своите ценители. Освен това, в тази вечер пък трима ученика от художествената гимназия тук в Пловдив рисуваха наживо своите картини, които също след това бяха оставени на присъстващите да оценят и съответно който реши да закупи. Предполагам, че входа е бил с някакви покани, които са стрували определена сума. Да, освен, това е една че си част. Плащаш поканата, може да участваш и в търга или в базара. Разбира се. Така, всичко е свързано с това, колкото може повече средства да бъдат събрани, за да могат да се подкрепят деца. Много така затрогващо беше едно писмо, което прочетоха от Зонта. То е изпратено от тяхна стипендиантка, защото това е кауза, която Зонта не прави за първи път. Те са подкрепили друг път деца. Тяхна стипендиантка, която вече е бакалавър по медицинска физика. Момиче, което с много чувство и благодарност е написало това писмо към дамите от Зонта, за да изкаже всъщност какви приятели са те и колко добра е тази кауза. Добре, за всички. Да чуя писмото, прочети го. Няма как да го прочета, разбира се, но с две думи наистина мога да кажа, че това беше едно наистина благодарствено и просълзяващо писмо за всички, които са свързани с тази кауза. Плакети на добротата също така бяха раздадени снощи. Кметът на район Централен беше удостоен с такъв плакет. Дамите от Зонта, както така споделиха, всъщност са изключително благодарни на Георги Тютюков, защото той винаги, във всеки един момент се отзовавал на техните каузи и е помагал. Просто един истински приятел в мъжко лице на дамите от Зонта. Той даже сподели, че просто броени часове преди събитието се е завърнал от чужбина, но не пропуска този бал, този празник на жълтата роза. Други гости от общината или от по-известни, така ти каза, обществените хора на културата. Казах, да, депутата Здравко Димитров беше там, председателя на Общинския съвет, ректора на Пловдивския университет, представители на различни медицински институции. Общо заето, да, много-много познати лица. Като казах, ректора на Пловдивския университет, професор Запрянко Злоджов направи един персонален жест към събитието и към младежите. Той дари една ректорска стипендия, която ще покрива обучението на един стипендиант от посочените от Зонта, като условието е той да бъде, разбира се, студент, да стане студент, да иска да учи в Пловдивския университет. Така че това беше един личен жест, лично от професор Козлуджов.
нещо... Много записки пропу... се правя. Какво сега пропуснах, нямаме не знам. Нямаме никакво много време. Мисля да приключваме наистина след малко. Добре. Казах, че всъщност Том Синатра и Дует Ритон бяха специалните гости на... Да. Празника, които се погрижиха за доброто настроение. Направихме лично интервю с Том Синатра. Той пък сподели, че снощи е трябвало да бъде в Нью-Йорк, но отново заради каузата, заради дамите от Зонта Пловдив, е отложил това си пътуване, за да бъде снощи с тях, с нас, можем да кажем. И разбира се, вече си е направил плановете кога да пътува за Нью-Йорк. Той сподели също така, с това ще и приключим, че всъщност артистите са тези, които са облагодетелствани, защото те работят това, което им доставя истинско удоволствие, но пък каза, че за тях такива каузи трябва наистина да стоят на преден план и те да са водещи, когато става дума за така, благотворителни изяви, благотворителни жестове. Така че всичко това предстои нашите зрители да го видят. Да не вземат по 3000 лева да хонорарме, само на половина, за да може останалите 1500 да се предоставят за... Ами не точно така, но... Със сигурност. Не коментирам всичко, Том Синатра, но мога да ти кажа със сигурност, че има български изпълнители, които въпреки че участват в благотворителни прояви, вземат хонорар, така че. Но със сигурност. Нека да не го подценяваме това нещо и да не го оставяме на страна. Всичко това снощи беше благотворително и всеки един там участваше така с чиста кауза, без заплащане. Добре, продължаваме с преглед на печата. Продължаваме с преглед на заглавията, които са свързани с Пловдив и региона. Първо вестник Марица. 100 бона кацнаха в ромската махала. Това е най-голямото заглавие на първа страница. Лутка Смет превърна една от най-бедните фамилии в ромската махала на Ново село в Богаташи. Съвсем скоро Стойка, Яшар и Смет Яшар ще имат банкова сметка с 100 000 лева вътре. Тя е на 17 години, той е на 26 и с живото доказателство на приказката «Роди ме мамо с късмет, то ме хвърли на смет». Миналата седмица Стойка се купила талон от игра на късмета в местната поща. Започнала търка и чудото лъснало, печели 10 000 лева. Стойка, обаче унесена в треската, изтъркала и полето, където изрично пише «Оне 3». Служителката отказала да приеме талона, защото според правилата на играта вече бил невалиден. Младото семейство посърнало и двамата живеят в схлупена къщурка с 4-годишния си син и половината рода. Непримирим, на другия ден Яшар пак хванал пътя за пощата, изтеглил талон. Започнал вече по-внимателно да търка и се показала печалбата. 100 000 лева. Започнах да треперя, направо полетях към къщия, за да кажа на жена ми, разказва несвързано Яшар. Съседите се накачориха по оградата, едни се смеят, други плачат. Спомня си незабравимият ден и Стойка. Този път всичко било наред. Както се казва, всяко зло за добро. Без доплащане за лечение на рак, инфаркт и инсулт. Друго заглавие от първа страница. Това е разпореждането на министър Москов. Основните медицински пакети, които включват най-рисковите за страната заболявания ще бъдат абсолютно безплатни за пациентите. Занапред всяко искане за доплащане при лечението на рак, инфаркт или инсулт ще се наказва. Това обяви министърът Петър Москов след първото заседание на консултативния съвет по здраве вчера. В списъка от базовия пакет влизат заболяванията, които причиняват висока смъртност. Това е, разбира се, в национален план. А ако трябва да се върнем към регионалните новини, натискат машинисти да напуснат по желание. Вземаш 4 заплати и си тръгваш, агитира Белешков локомотивно депо. Всеки машинист, който иска да напусне, може да го направи веднага срещу 4 заплати. Белешка с такъв текст е прибавена към разписанието в локомотивно депо Пловдив от няколко дни. В
него се вписват нарядите на железничарите, които са на работа. Забележката е в края на таблото под графика за дежурствата. Новината предизвика смут и коментари сред състава. Ако ще не съкръщават, да го кажат направо какви са тия работи, коментират помежду си машинистите. Някои от тях сериозно се замислят върху предложението на ръководството. Все още няма такива, които да са хвърлили молба за напускане, но в София вече има няколко души. Това е много притеснително, защото, както сме се говорили неведнъж с специалистите в тема български железопътен транспорт, все повече и повече намаляват специалистите, които са... Това е много специфична професия машинист и ако загубим и тези, и малкото, които са добре обучените, ще дойдат още по-неопитни хора. В горния десен ъгъл на трета страница анонс към това, че днес ще има обсъждане. Как да изглежда НБТП, пак ви припомняме в 14 часа в сградата на Общинския съвет на улица Ахсенти и Велешки 20. Продължи ти, ако искаш сега. Преди да се ориентирам в още заглавие. С вестник 24 часа продължаваме. Аз няма да обърна внимание в началото на първите страници на ежедневника, защото ми направи впечатление едно друго заглавие. Вече е роден човекът, който ще живее 150 години. Всъщност, това казва кардиологът доктор Фредерик Саудман. Той казва, човек държи в ръцете си ключа към доброто здраве и няма причини да не го използва. Той самият е най-доброто лекарство за здравословните си проблеми. Вече има и достатъчно доказателства, че смърт преди 100-120 години е преждевременна. Той е бил на лекция в София и е убеден, че човекът, който ще живее 150 години, вече е роден. Всъщност, така, на пръв поглед, неща, които всички ние знаем, съвсем прости и обикновени правила, които със сигурност, ако всеки един от нас спазва, може би ще увеличи малко от малко живота си и ще го направи по-качествен. Ето той какво казва. Ако сутрин хапнете две блокчета черен, чист черен шоколад, това намалява апетита за часове напред. Намалим ли пък апетита, съответно намаляваме приема на калории. Това пък автоматично увеличава процента ни живот. През първите 20 минути организма гори захарите. Чак след това започва да гори мазнините, казва той. Още да внимаваме с почернял сладкиш или почерняло месо. Казва, изядени 3 см от почернял сладкиш или месо се равняват на 200 цигари изпушени. И още неща, които можете да намерите на страницата на 24 часа. Днес рубриката е Докторе, кажи. А иначе, водещото заглавие. Новият шеф на БНБ идва от МВФ. Харесани били Димитър Радев и Николай Георгиев. Това всъщност много е вероятно да се нарича подаръкът за рождения ден на управителя на БНБ, всъщност Димитър Радев или Николай Георгиев. Знаем, това каза преди няколко дни Иван Искров, подарете ми нов шеф на БНБ. Преди дни при изслушване във временната комисия за КТБ. Именно това припомнят от 24 часа. Източници, запознати с търсенето на подходящи кандидатури за наследник на Искров, посочиха тези имена като номинация. Двамата са били заместници в финансовото министерство. В момента пък работят в Международния валутен фонд. Продължим с още заглавия от вестник Марица. Кърпят 3 дозини дупки на 6 септември. Основата е некачествена, затова булевардът се цепи, твърдят от фирмата изпълнител. С 21 пресни кърпки осъмна вчера 6 септември за асфалтирането на участъка между Чифте баня и ресторант стадиона. Общината похарчи близо 1 000 000 лева през есента на 2012 година. Парите бяха част от държавната компенсация за приемането на Софийския боклук на сметището край Цалапица. Доколкото се спомням, 5 години трябваше да бъде гаранцията, а те минаха 2,5. И ето, че дупките зейнаха. Всъщност те са го написали колегите. 2,5 години по-късно обаче целият булевард е в дупки. Настилката се е пропукала на много места в участъка между Руски и Васил Априлов. По тъмни доби в сряда бригада от фирма запушва част от пробойните по северното платно. Репортерът на Марица преброи 7 кръпки.
От южната страна, между ДКЦ 2 и кръстовището с булевард Руски, платното буквално е осеяно с кръпки. Те са 21 на брой, както вече споменахме, с различна големина. Малки, по 1-2 квадратни метра и дълги над 10 метра. И последен акцент от Марица, почна се, булдозер влезе на централна гара, изгребват руините от транспортна болница, от понеделник ще се работи и в подлеза. Темата за катастрофата, самолетната катастрофа във Френските Алпи е намерила място на първа страница на Стандарт с заглавието «Превъртял и забил самолета». Всъщност става въпрос за това. Вчера всъщност новината, която излезе, че 28-годишният помощник Лубиц залосил капитана извън кабината, след което умишлено разбил самолета. Обвиняват го в предумишлено убийство. Пътниците започнали да пищят в последните секунди. Това твърди пък френски прокурор. Общо всичко за катастрофата и за така разкритията до този момент на втора и трета страница на вестник Стандарт. И още две заглавия от ежедневника, с което и приключваме. Професор... Не приключваме с това, защото не сме казали нищо от сега. Добре, тогава бързо. Обучение по тероризъм пък поиска министър Танев, а пък просветният министър, той всъщност ще отваря и професионални училища в Северозапада, а Бойко дава хеликоптер на Петър Москов. Това са така акценти от вестник Стандарт. Само два акцента казваме от сега. Еврокомисията заплаши България с санкции заради пречките за покупката на земя от чужденци. Е най-голямото заглавие на ежедневника. Депутатите все пак ще трябва да ревизират спорните поправки, които предизвикаха хаос на борсата, както и отдръпване на инвеститори. А в долната част на вестника снимка с Христо Мутафчиев и Валентин Танев, които представят изложбата, посветена на театралната дейност и 90-годишната от рождението на обичания български актьор Георги Калоянчев. Това се случва в градината пред Народния театър Иван Вазов. Продължаваме с анкетата. Единствено артисти с диплома ще могат да застават на главната улица в Пловдив, за да представят своето изкуство. Освен това, изявите на открито вече ще стават едва, когато изпълнителите се здобият и с новите стикери за дейност, които община Пловдив започва да издава. Практиката е заимствана от световните Лос-Анджелес, Милано, Виена и така нататък. Решението пък на администрацията да подбират улични музиканти по ценз е заради избора ни за Европейска столица през 2019 година. Даниела Добрева събра мненията за и против това общинско предложение. Трябва ли музикантите по главната да имат специално образование, за да свирят? Ами, има и там по-надолу един човек с шапка на дракон. Мисля, че той няма специално образование, обаче някакси той свири хубаво, не знае английски. Предполагам, но си мрънка някакви текстчета, е приятно такова. Ми не знам, аз имах едни приятели, които свираха преди така наречената шапка, нали, събират се, да, шапката. Те всички имаха, но не мисля, че е задължително. Има достатъчно добри артисти, които не са ходили в музикално училище, но все пак имат какво да покажат. Според мен трябва. Музикално, средно, трябва да има диплома. Според мен не би трябвало да имат някакво специално образование. В принцип трябва да има всеки образование, нали? Това е интеграцията ни за нас. Вие сте си интегрирани. И защо да не бъдат и висшисти или пъстоди, и да имат каквото да има образование, защото като има някакви наклонности и дарби, защо да не свири? Защо трябва да се свише образование, когато един човек има талант? Тук за улицата няма смисъл да имат образование. Важно е да имат изпълнителите, не само музикантите, а всички артисти, занимаващи се с различни художествени дейности, инициативи, както искате го разбирайте. Нужен някакъв ценз. Все пак, ако да имат образование, какво образование трябва да има? Ако имат образование, най-малко гимназия. Минимум. Минимум гимназия. За да забавляват минувачите. Да, все пак трябва да имат, не знам, някакъв, някаква възможност да комуникират с хората. Най-малкото основно. Не знам.
Ма не е задължително да е висше. Задължително да е висше, защото те, за да са тук на главната на шапка, мисля, че нямат висше. И сигурно музикално образование трябва да е. Трябва да изкарат музикално. Да свират на главната. Да, за да свират на главната. Ми, обикновено трябва да има поне едно средно образование. Мисля, че трябва пак да има малко. Пловдив е град на културата. Културата трябва да бъде защитавана от хора, които действително я могат, които я владеят, които са признати и по някакъв начин, а този някакъв начин според мен е добре подкован от някакъв вид образование, дипломи, грамоти. А кой трябва да определя какви музиканти трябва да свират по главната или в периферията, по какъв начин? Не съм запознат с този проблем. Може би общината ги решава тези неща. Ими, не знам, може би органите на реда, ма те пазят реда. Не знам, те много не разбират от такива неща. И сигурно трябва да имат разрешително от общината. Кмета да разреши, за да могат да използват улицата като за сцена, иначе как? Ами тук може би и общината ще трябва да се намеси сигурно, да определят те. Трябва да си има някакви институции за това нещо. Кои са течи да казват, кой може и кой не може? Би трябвало всеки, който има желание, да му дадат разрешително. Това е телефона в студиото, на който може да се обадите, ако искате да подадете сигнал, за да отразим някакво място в Пловдив, без значение дали той има нередности или пък вече нещата са оправени там, както има и няколко такива примера. Ще ви ги покажем в някои от следващите издания на Утро с DCTV. А пък вие, ако участвате в тази наша игра или рубрика «Кое е това място» или «Къде е това», може да спечелите и награда. Тя е от сладкарница Малката и да знаете. Домашен сладкиш или торта ви подаряват. Нека да видим сега къде беше нашият екип, след което се връщаме в студиото, за да видим и кой се тръгва с наградата. Поглед проблема, който ви представяме в момента, има своето решение. Виждате зад нас асфалтирането на този пътен участък вече е започнало. Този проблем обаче ви го показахме още миналата година през есенните месеци. Явно тук проблема трябва да се разреши генерално. За целия участък, който започва в единия край на улицата и свършва там. Защото миналата година общината отново преасфалтира тези дупки, сега те пак са се отворили и се налага да повтаря тези действия отново. Така, видяхте мястото. Всъщност това е отсечка, която води към хирургиите на университетска болница, отсечката между Пещерско шосе и булевард Свобода. Да, всъщност това е продължението на улица Царевец, която пресича Пещерско шосе и продължава нататък. Не знам дали се казва Царевец, но мисля, че хората се ориентират там. Всеки, който му се налага да ходи до тази част на болницата, знае много добре за какво става въпрос. Както виждате, имаше и доста... Всъщност, нека да кажем, че тези дупки миналата година бяха затворени, но явно пак са се отворили и общинската администрация отново се налага да ги изравя, да ги оформя, за да ги запълни отново. Предполагам, че към днешна дата вече са запълнени. Сега да видим кой спечели и малка торта от сладкарница Малката Ида. Мария Димова. Този талон е за нея. Тя трябва да дойде на булевард Марица 154, за да си вземе талончето. Така, а ние продължаваме с игрите. И така,
Започваме с първата игра, която е с салони Кати Стил. Ваучерът, който те ви подаряват, е на стойност 20 лева. Въпроса знаете за играта, можете да намерите на информационния сайт dcnews.bg, както и на Facebook страницата на нашето предаване. А тази седмица той беше: всички външни фактори, химически процеси и третиране на косата влошават нейното здравословно състояние. Факт, който е всеизвестен. За да имате здрава коса обаче, трябва редовно да посещавате, да посещаваме фризьора си. Колко често трябва да подстригваме косата си? Това ви питаме тази седмица. Поне веднъж на всеки 6 до 12 седмици, пролет и есен, или винаги, когато фризьорът оформя нашата прическа. Това бяха възможните отговори, между които вие трябваше да избирате. 6 до 12 седмици, в зависимост от това какво е състоянието на косата, каква така дължина искаме да поддържаме, но това е според така правилата в фризьорството. Спирам да говоря и не, почвам... Ти днеска дълго добре говориш, браво! И почвам да тегля. Явно, да, явно малкото сън ми се отразява по-добре. Сега тук отваряш някаква друга тема за спането през нощта. Мисля, че нека да не се задълбочаваме толкова много. Ася Дамянова... Защо спиш малко? Причините могат да бъдат различни. Ами защото с нощи се прибрах доста късно след снимки. Звучи ми като оправдание. И ми останах малко време за спане. По-скоро като оправдание ми звучи. Ася Дамянова, заповядайте на булевард Марица 154, за да си вземете ваучера от Кати Стил. Да продължим с следващата игра. Тя е с пицария Верди. Там подаръчният ваучер е на стойност 30 лева, така че някой от вас ще го спечели. Сега следващите минути, нека все пак да кажем какъв беше въпроса. Става въпрос за едни от най-популярните спагети в Италия. Те се наричат Наполи. Характерното при тях е, че съдържат сирене пармезан, но не съдържат никакво месо, но една от основните им съставки е определен вид зеленчук. Ние ви питахме кой е той и ви дадохме, разбира се, три възможности. Червена чушка, домат или брюкселско зеле. Отговор В. Отговор В е най-грешният, който може да си помислите. Разбира се, домат, при това може би пасиран. Пасиран домат, да. Соня Ганева. Соня Ганева си взима награда от Верди, ваучер на стойност 30 лева. Ти си. Аз ли съм? Така, с Хермес. Да. Романът е уязвим на Тамара Уебър. Извинете, това е романът, който издателска къща Хермес подарява тази седмица. Всъщност, както анонсирахме, представихме вече един от бестселерите на авторката и ние ви питаме как се казва той. Страстна, умна, страстна или лесна? Така, твой верният любим отговор е... въпрос и отговор. Верният отговор е В, лесна. Така че сега така, ти ще последно тегля, хайде вече и ти нещо. Ти теглиш после аз. Добре. Обещавам. Моника Петкова. Моника Петкова си тръгва с книгата «Уязвим» на Тамара Уебър. Последната игра е с салон за красота Сузи. Присушение на косата с сешуар. Каква е посоката на топлата струя? Няма значение за оформяне на косата. Отговор А. От корените към краищата. Отговор Б. Или отговор В. Косата се разпръсква във всички посоки. От корените към краищата, да, по Б. Правилата на фризьорството. Иван Драганов печели талона или ваучера за фризьорски салон Сузи, така че да заповяда на булевард Марица 154 един да мъж получи. Днес. Така, заповядайте. Жените са по-активни, сега няма какво така да се вижда. Марица 154, заповядайте, за да си получите наградите. Продължаваме с Томос и хороскоп. Продължаваме с кулинарната рубрика. Днес тя се казва, т.е. рецептата, която ви предлагаме, пица с картофен блат. Нека да кажем набързо продуктите, след което и как се приготвя. Килограм и половина картофи, сметана течна ни е необходима, яйца,
пармезан, 20 грама краве масло, домати, сирене моцарела, салам, риган, сол, щипка черен пипер. Това са пък подправките. Първо трябва да загреем предварително фурната до 225 градуса. Измиваме, обелваме картофите, смесваме сметаната и разбитите яйца, настъргваме картофите и веднага ги прибавяме към яйчената смес. След което добавяме ригана и пармезана. Намазваме с масло талата, изсипваме в нея картофената смес и я слагаме в фурната на най-високото ниво. Печем картофената пица около 20 минути. После трябва да нарежем доматите на тънки колелца, а моцарелата на филийки. Гарнираме пицата с доматите и нарязане на тънко салам. Посоляваме и слагаме и моцарелата, след което връщаме пицата във фурната, този път на най-долното ниво и печем за 20 минути, след което я изключваме и оставяме пицата да се пече още 5 минутки. Преди да я сервираме, можем да я поръсим с малко черен пипер. Това е кулинарното ни предложение за днес. Продължаваме с новините. Скоро трябва да започне ремонтът на Пловдивския драматичен театър. Припомняме ви, че той горя при пожар през лятото на 2013 година. След като имаше късо съединение в инсталацията, от тогава трупата репетира в залата на Дома на културата Борис Христов. Там играе, там гостуват театрите в Пловдив и се плаща наем за всяко представление. Затова в деня на театъра ще си говорим с директора на драматичния театър Пловдив, Кръстю Кръстев. Здравейте и добре дошли. Добро, честит добре празник. Мерси на всички. Честит празник. Очаква се всъщност тези обещани 4 милиона лева за ремонта да бъдат набавени от бюджета за капиталови разходи на Министерството, от националния бюджет. Ще пристигнат ли парите и кога ще започнат строителните дейности? Очакваме ги парите да пристигнат. Доколкото знам, вся тази седмица, следващата, трябва да се пусне процедурата, живот и здраве. И някъде септември месец, пак живот и здраве, да започнат строително-ремонтните дейности. И мисля, че това е разумен срок, защото процедурата има определен срок. Сигурно ще има някои, може би, обжалвания. Така, технически работи, но живот и здраве започваме вече. Това е гарантирано и сигурно. Ще стигнат ли тези средства? Всъщност, толкова дългоре вие поискахте? Да, ние поискахме 4 милиона 185 хиляди лева. Мисля, че те са осигурени и надявам се, че ще стигнат наистина театъра да стане това, което си мечтае. Каква е равносметка? Всъщност, за втора поредната година посрещате празника на театъра без зала? Собствена зала. Като изключим камерната. Да. Да. Ами, затова пък други зали станаха. Наш дом. Слава Богу, че е така. Ние пътуваме. Вижте, като всички нормални хора и ситуации, които се случват, просто се опитваме да излезем от тях и да си свършим работата, доколкото можем. Радостно е, че можем да си я вършим и радостно е, че тази работа е спорна. А иначе, така, може да се окаже, че ще са ви необходими още пари. Обмислите ли някакви благотворителни представления или някакви други акции за набиране на повече средства? Ние направихме доста акции. Мисля, че тези пари ще бъдат достатъчни да се направи това. Ако ни излезе нещо съвсем разбъркано отдолу, защото хубавото на този ремонт е, че искаме да започнем да го правим отдолу нагоре и нещата са прегледани много внимателно. Ние отделихме доста време да видим точно какво трябва и как трябва да се... За да няма изненадени неприятни. И надявам се, че всичко е точно преценено. Хората, които работиха, бяха доста сериозни. И те са сериозни пловдивски фирми, които поработиха доста сериозно върху този проект.
И имам уверението, че наистина нещата са погледнати, така да се каже, в генезиса. Да го кажем по-сложно. И това ще помогне театъра наистина да бъде такъв, какъвто ние го искаме, което е много радостно. Всъщност, така или иначе, все още не е започнало ремонта, но това предстои. Казахте си, до година новият театрален сезон вече да бъде на новата голяма сцена на драмата. Да, разбира се, че това е много важно нещо за нас. Много ни е трудно, няма какво да крия. Трудно е, защото се съобразяваме с много неща. Не можем да направим нашата програма и да изпълним така, както ние искаме. И не защото някой ни пречи, просто обстоятелствата са такива. Аз благодаря на хората, които стопанисват сградата на община Пловдив, за сградата на Николай Христов. Правим всичко възможно. Тя е една, за съжаление, в Пловдив и всичките по-важни събития и мероприятия, културни, обществени, се извършват там. Плюс това знаете, че и операта е там. На колегите също честит празник. Така че опитваме се да го направим, но като ги разделим по три части, така да се каже, обществените, операти, и ни се пада една трета, а това са около 5-6 работни дена. За съжаление, за процесите, които се извършват и текат по време на създаване на представлението, това е малко. И най-вече малко по отношение на представлението, които играем в града. Ние се притесняваме от това, че малко играем, знаем, че сме длъжници на пловдивската публика и ще го компенсираме. Чувствате ли се в един определен момент като бездомници малко? Не. Артист не може да се чувства като бездомник. Това е странното на тази професия. Всъщност, истината за тая професия е, че това е пътуваща професия. За нея дом е всяко място, което, както казваше моята учителка, е 15 см по-високо от нормалното. И да има нещичко да светне в актьора. Той е способен, той се е научил и трябва да може да действа на всяко място. Това е същността на професията. Пътуване и представяне на... Тя затова е толкова велика тази професия, толкова е трудна, толкова така красива в очите на другите, безотговорна по някой път. По някой път ни казват, вие сте толкова свободни, но никой не знае, че всичкото това нещо, за да се случи и да изглежда така, изисква страшно много труд. Страшно много труд, много учене и много четене. Всъщност, ето какъв е фрагмента от текста на пиесата «Трагикът», да, по която ще поговорим във връзка с премиерата до вечера. Животът на актьора минава безкрайно пътуване до затънтени градове, ефтини хотели и лоша храна. Да. Всичко това за няколко часа щастие на сцената. Точно така е. Точно така е. Непрекъсто се убеждавам в това нещо. Ето сега, особено през зимата, пътувахме лошо, някъде студено, този хотел неотоплен, пътувал си 250-300 км, примерно, излизаш да играеш, боли те главата, настинал си гърлото, драска, упадила се диск пътят и въобще всичките работи, носиш си от къщи, че се скарал с жена си или тъщата е погледнала накриво, няма никакво значение. Отваря се пердето, светва прожектора, виждаш, че залата е пълна, т.е. усещаш го и започва нещо и няма болести, няма кръвно налягане, няма дископатии, нищо няма. Играеш като все едно, че свършва цялото това нещо, тези аплодисменти, които са фактически антибиотика за всеки актьор или човек, който представя на сцената нещо. Вдъшваш и се ночи и си презареден, както го има в нея другите филми. Отново си готов да действаш до следващия път. Пак те налягат всички такива обстоятелства, пречищи, както ги казваме ние в театъра, до
следващото светване на прожектор, отваряне на завесата и ти си вече се чувстваш най-комфортно. Това е заболяване. Да, това ще да ви попитам. Тази ли зараза всъщност ви това държи и ви кара да гълтате понякога и горчивите хапове? Ами, мисля, че е това. Те казват, че това е като краста за чешилите. Нямал си късмет душата, викаше един мой приятел. Така, даже по някой път казвам и на децата на актьорите и моите. Това е една жива краста, от която няма лекуване. Всъщност с премиера ще посрещнете днес празника си. Да. Кажете ни малко повече за За премиерата. Премиерата ще видят зрителите. Мисля, че тя е точно за този ден, точно за нашия празник, защото в тази премиера така разглежда живота на актьора в времето, в което живее. Mm-hmm. Интересното или любопитното по-скоро е това, че това е прословутата фамилия Бут. И всеизвестно е, че това е фамилията, която се води за най-добрите шекспирови актьори, баща, трима братия, които играят на сцената и прокобата на тази фамилия е убийството на Линкълн. Единия брат убива Линкълн, но живота продължава, както казват. И точно тук това се разглежда в пиесата, как един живот е подмятан от всякъде, т.е. живота на актьора е подмятан всичкото, но за него най-важно е сцената. И всичко това е през текстовете на великия Шекспир. Много, много любопитно, забавно представление, много светло и смешно, и тъжно едновременно, защото човек като гледа отстрани и казва, Боже мой, това възможно ли е да стане? Възможно ли е човек всичкото това да го преживее, напук на всичко? Да, преживява го и живее по този начин. И се оказва, че не може по друг. Това е. Аз мисля, че това е така нормално за всички, които обичат работата си. Всъщност, нека да кажем, че това е моноспектакъл на Стефан Попов. Представлението Аз актьорът, брат ми уби президента. Да, точно така е под заглавието. Да. На камерна зала ще си играе. Американски автор, Родни, ще ни гостува тази вечер. Той пристигна снощ, още не сме се видяли. Аз бях в Казанлък, той посрещнах на аерогарата. Мислим за една съвместна бъдеща работа между двата театъра, т.е. да проверим кой докъде е стигнал, с какво сме си любопитни и надявам се скоро да гостуваме при тях на техния фестивал за камерните форми театъра. Това са любопитни такива, интересни за нас, чисто професионално, професионална гледна точка, общуване на хора, които си изкарват хляба по един начин. Започнахте? Да. Като че ли така през последната година, година и нещо, не смеехте да мислите много мащабно заради така тази зала. Започнахте ли вече да мислите за по-сериозни проекти, които да осъществите? Какво говорите? Ние мислиме винаги мащабно. Това е големият ни проблем. Развитото въображение. Ние си поставяме по някакъв път колебими, огромни, мащабни в главата ни такива схеми, в които да влезем, да направим такова представление по еди кой си начин. Всъщност това е нашата професия. Да, ние си поставяме винаги мащабни задачи. Мащабните задачи обаче са в качеството на представленията, които правим, на нещата, които трябва да извършим, за да подготвим хората, да посрещнат каквато и да е възможна задача. Плановете се променят при нас. Ние сме и такава е професията, че трудно може да наредиш повече от един сезон, особено в времето, в което живеем, защото и то е променливо. Съобразяваме се с всякакви работи.
Може би сцената и липсата на сцената е много трудно нещо, но тя не ни пречи толкова много, защото ние вече сме го приели този факт и вървим и към другото, да я възстановим и правим всичко възможно. Кое пречи? Ами, оказа се, че организацията на тези процеси в България пречи. Едно е желанието. Аз за тези две години, защото минаха няколко правителства, всички декларираха, че имат желание. Проблема е друг. Проблема е, че тежкото икономическо време, в което живеем, защото всеки казва, какво са 4 милиона? Ами, много са 4 милиона. Това е едно, да ги извадиш. После цялата организация се оказа на самия ремонт. Трябваше да се минат през определени етапи, които трябваше да се завършат така, както трябва. Ние това сме се опитали да направим. Наистина да прегледаме всичко, да го подредим и да кажем, ето по този начин. Възможно ли? Хубавото е, че имаше веднага отклик и от Министерство на културата. Да, приеха нещата да се случат точно по този начин и се опитахме да го направим. Ето това време е някъде година и половина и малко повече ще стане, но да се надявам, че всичко е добро, когато завърши добро. Да, това е. Това е цялата работа и мащабните проекти са в главите ни, те предстоят, даже този сезон предстоят, някъде ще направим до края на септември. Би трябвало, защото като започне основния ремонт, ще имаме проблеми да играем дори и на малка сцена. То ще има вътре машини, трещени, бунтени, репетиции, които не може да изнесем непрекъснато някъде другаде. Това сега ще се опитаме в този срок да си свършим програмата и предстоят още 4 заглавия на сцената на Драматичен театър Пловдив. Любопитни, големи заглавия. Слава Богу, че може да си позволим да ги направим. Mm-hmm. А липсва ли ви работата в Родопския театър? На мене? Какво значи? Аз имам тук много работа. Родопския театър ми е голяма точка тръпка. На сантиментална така. Голяма тръпка е. Сантиментът е страхотен. И не само страхотен. Там имам страхотни приятели, които живеят. Виждам, че нещата почват да се подреждат лека по лека. Трудно е. Трудно е на всички. Не само на нас, на тях, на цялата така гилдия. По проста причина, че ние живеем в 21 век. Ето вчера говорихме с моите приятели за това нещо. Милички, вие усетихте ли как минаха тези 15 години? Да, ако мислиме резонно, една пета от века мина. Представете ли си? Помислете си го само като време. И в същото това време се случиха толкова много неща. Просто всичко се променя адски бързо. Не, че времето е по-различно. Да, то тече по един и същи, но динамиката вътре е уникална. И явно ние трябва да свикваме с това, че динамиката е друга. По друг начин трябва да се случат нещата. Българина е малко традиционалист. Трудно се нагаждане. Променя. Тук не става въпрос за нагаждане, а тук става въпрос за... За цялостна промяна да осъзнаем, че времето е друго. Други са хората, други са младите хора, други са децата. Вие виждате какво става, по какъв начин се информират. Въобще цялото това нещо, наречено живот около нас, се променя с часове. Някои казват към по-лошо, аз смятам, че към по-добро. Тоест, аз смятам, че човека се усъвършенства. По някой път изпуска някои бусоли, някои граници, почват да ни правят впечатление, възможно ли е това да се случи. Да, възможно. Всичко е възможно в този свят. Въпросът е да не забравяме, че сме хора и да се стремим да бъдем добри хора. Това е важното. Той, Господ е милостив към нас, прощава ни всички грешки, но трябва да искаме да се променя към по-добро е. Аз вярвам в това. Всъщност, артистите смятате, че една част от това хората да осъзнаят, че трябва да се променят, имате роля, просто е ужасно страшно и ние го виждаме в интелигентни хора, сме четем история. Всеки, който е вървял срещу времето, винаги е губил. Не е успял. И то не е успял
Той е трагичен. Той е мъченик на времето. Никой не може да върне времето. Но пък хората, които са умни, интелигентни, вървейки с времето, усещайки го, защото трябва да има и сетива да го усетиш, можеш да бъдеш успешен. Какво значи да си успешен? Успешен значи да не пречиш на другите. Тоест да помагаш на другите повече, отколкото трябва. Аз мисля, че това е основното и към това трябва да се стремим. Просто времето е вътре в нас и то тик-така, тик-така и се случват и толкова любопитни проблеми. Говорим за деца, за хората, за младите, защото пътуваме много и го виждаме. По региони дори как е. Значи различните набори, едно време наборите бяхме така между 5 и 7 години. Сега всяка година са различни хора. Просто защото технологията е друга. Въобще, онези неща, които се случват, са други. Възприятието на тези неща на мозъка на 12-годишното е едно, на 10-годишното е друго, на 18-годишното. Учудването от това как е възможно да сме пропуснали, примерно, цялата тая промяна. Това не ви ли изморява пък тази непрекъсната динамика и следене на промените? Не, много бързо трябва да се нагаждате, да се променете, да... Липсата на желание за промяна. Аз смятам, че е така. Изморява това, че ние се борим срещу... Тоест не се борим, а се опитваме въпреки всичко да го спрем, да го дръпнем малко по-назад, да не бързо. Това е някакъв вътрешен, неосъзнат страх от промените, които страна. Как ще се почувствам неудобно, че този GSM, който в мен, не му знам функциите, вече 2 години го имам, а пък едно, примерно 5-годишно дете, просто уникално си служи с него. Аз го казвам много простичко, но това е по отношение... Да, не, това е, че е така, така е. Това е по отношение, примерно, на начин на четене, начин на възприемане. Аз се чувствам като едно от тези динозаврите, примерно, не знам дали е... Стресиращо е, примерно. Ето и казвам ви го, какво е. Аз съм нормален човек. Влизам в метрото, примерно, в София, като пътувам някъде и искам да видя някакъв поглед, т.е. да видя очи. Всеки е забил главата, нали? И цялата история е, че той е на този GSM, от който се черпи непрекъснато информация. Нали, аз изваждам вестниците, защото обичам да пипна вестника хартията. Просто съм това поколение и те ми се смеят, примерно моите дъщери казва, ти, ето затова нямаме пари вкъщи, татко, защото ти купуваш днеска всеки ден вестници по не знам колко лева даваш, нали, книги. Ето има в интернет е всичко, нали, но аз съм свикнал така. И като извада вестник и те ме поглеждат, те така минават покрай мен и викат... Полезно изкупаване. Да, не, нещо такова. Не знам дали за тях е полезно. Нали? И страха понякога път викам сега, как да им кажа, че това не го разбирам. Че аз съм, ери колко си години директор съм на театър, би трябвало да го мога. И не мога. И ето този страх ни уморява. Да не би да сме изостанали от времето. И да, изостанали сме. Защото той е винаги пред нас. И това е основният проблем. И другия основен проблем е, прекъснато в последно време мисля за това, за отношението ни към системата, каквато и да е тя. Българина затова е преживял, може би, през толкова много събития и неща, защото в него е кодирано да пробие системата. И скоро бяхме в Германия по някакъв повод и така светна ми изведнъж нещо. Тези хора, които имат същите емоции по същия начин, ни казвам, те са по-студени или не знам какви си, по-други са от нас. Не, те са, може би, в една степен по-мъдри по някой път. Не, че ние не сме мъдри. Те ползват системата за себе си. А нашето отношение е да пробием системата, ние да се борим срещу нея, а не да използваме. И това е и хубаво, нали, че те няма да ни
налагат условията и всичките правила, ние ще си ги мислим. Но това хаби енергия. Защото не може да убедим интелекта си в едно и да създадем тази система, която би била, въпреки че е много топично това, което казвам, да помогне за всички останали. Добре, може би с това да приключим. Нека какво... да кажем само с няколко думи, аз отдавна иска да попитам, понеже се отклони разговора в една друга посока, в която няма нищо лошо, разбира се. Кои са така най-успешните представления, които бихте определили вие на Пловдивския драматичен театър през последната една година? Еми, случиха са доста представления, а това го отказвам, защото и четете представления, които създадахме миналата година, имат своята публика. И това е най-радостното. И да почнем с кое? С Евридика. Една друга пиеса, малко по-сложна, си мислихме ние, страхотна публика. Интересно гледате, младете. Чиста къща, пак на Сара Рул, малко го предозирахме тук. Ето, няма билети. Верно, играеме в малък салон, но хората я гледат. И на всичкото отгоре виждам начина, по който приемат тези представления. Те го преживяват. Това значи, че ги коства. Другото нещо е събличи се. Един водевилен спектакъл едва ли не в този смисъл. Но хората няма билети. Хората идват и го гледат и се забавляват. И другото, Антихрист. Това е другото, което направихме. Също е едно много интересно наблюдение. Страха да се докоснем до по-сериозното. И това го виждаме в публиката. Може би не добре го рекламирахме, малко по различен начин подходихме, но любопитното е средно. Почва постепенно да се пълни салона. Тоест, докосвайки се до самото представление, публиката да го гледам. Затова казвам, че те са различни и са на различни хора, на различни поколения хора, участват различни актьори и нещата са добре. Днеска, освен че трябва да поздравим актьорите на Пловдивския театър, всички, които работят, и техните роднини. Винаги го казвам това нещо. Да, защото те са причастни. Да са причастни. Да се надяваме, че днеска имаме номинация на младата актриса Радина Доманян, че днеска и тя ще получи това, което наистина заслужава. До вечера са наградите. До вечера са наградите, защото тя е талантливо младо момиче. Най-радващото е, че поколенията в нашия театър се приемат добре. Не с учудване, а с някаква така любов, която тръгва от разбирането на различните. И сътрудничество. Да, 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 да. И това е много хубаво. Добре. С една думичка, какво място трябва да заеме театъра, Пловдивския драматичен театър, в годините и през 2019, когато ще бъдем официално европейската столица на Европа. Веднага ще го забия. Европа. Водещо място. Шегувам се. Трябва да вземе това място, което е нужно на времето. На времето, в което живеем. Сега, колкото и да парадираме с всичко, колкото и да се чувстваме за успешни, между другото, българите трябва да се чувстваме за успешни хора, това ще ни помогне. А не да кажем, какво стана пак, бе. Да, ние сме успешни. Ние минахме през много. Колко държави в света са минали през за 20 години, през няколко строя, нали, исторически и преди това, възпитани по един начин, в едно поколение или в един живот, да го кажем това цялото нещо. И не се справяме лошо, въпреки че ние не сме доволни от това, което правим, така трябва да бъде, но да вярваме, че сме успешни хора. И смятаме, че времето казва кой къде трябва да бъде. Ако има нужда от нас, да, да, то е справедливо. Ако може повече хората да мислят, че това, което са преживели и което им предстои, е един вид опитност и предизвикателство, а не че някой отгоре ги удря по главата, не, ще е много по-добре. Той е страхът от това, че минава живота ни, приятели.
Аз това си го мисля. Не? Всички казвам, едно време, какво беше? Едно време бяхме на 20 години. Все едно ми беше. Беше ми хубаво, красиво, гледах всичко по някакъв. Аз бях на 20 години. Нямаше строй система. Сега ги питам, нали, ние си мислим непрекъснато. Не достигат парите, днес ще купим или това, колата, апартамента, децата. Тях не им дреме. В смисъл, в истинския смисъл на думата, младостта е дразновението. Какво от това, че съм живял дълги години в 28 квадрата и си изгледах семейството, примерно? Въобще, когато ушким помъдрях, тогава направих най-големите глупости. Ако трябва да бъда откровен. И затова трябва да вярваме на тези млади хора. Не забравяйте, че хипитата управляват света сега. Нали разбирате, тези, които всички викаха пройдохи, разсипници, напротив, те го изведаха на друго ниво. Така че и това младо поколение, което върви след нас, и трябва да му се радваме, то ще дигне света нагоре. Добре, благодарим ви, хубав празник ви пожелаваме, още веднъж живи и здрави. А ние продължаваме, още малко останете с нас, до 10 часа сме заедно. Благодаря ви, довиждане. Без бандерол и казвам на здраве с фалшив алкохол. Живота ми е планшет, с дрехи аутлет. Всеки втори бурса ми се прави на омлет. Солю полю и молю от ефира, своята простотия постоянно демонстрира. Хитове са дроп, съм и боли ме пръв. А казвате, че чалката е липса на култура. Писна ми очета преса с фалшиви клюки, за жени с фалшиви цици и фалшиви чуки. Писна ми фалшиви думи помежду ни, от лицемерие и интриги зад гърба ни. Писна ми от фалшивия живот във фейсбука. О, мъка, забавихте ли българската азбука? Всички сте вип, но сте бай каню тип. Вие сте главните герои в новия ми клип. Фейк лайф, аз живея фейк лайф. Ще поводея фейк лайф, аз живея фейк лайф. За да успея фейк лайф, аз живея фейк лайф. Ще поводея фейк лайф, аз живея фейк лайф. Хайде лятото дойде, пак се почва кич. За фалшиви хора тръгвам към какао бич. Имитирам, за да ги размивам. Но уже им пея, за да успея. Пълно е с скъпи коли и с фалшиви номера. От фалшиви сделки и фалшивата пара. Welcome to Bulgaria, туристи. Време за измами, в това сме специалисти. Всеки тук се чуди кой как да прецака. Окей, и аз влизам в батака с атака. За фалшиви ценности, фалшива любов и фалшиви приятели, не съм готов. Плача ми се, ей хора, но се смея. Фалшив живот започнах да живея. Но имам ли избор, питам ви аз. Ето за това съм Wacket Stars. Fake life, аз живея fake life. Ще поводея fake life, аз живея fake life. За да успея fake life, аз живея fake life. Ще поводея fake life, аз живея fake life. За да успея. Сабин Дебара, Кейт Уинслет е волева, млада дама и талантлив озеленител, работеща в градини из френската провинция, докато един ден не получава неочаквана покана да се яви на интервю за работа в двора на крал Луи 14 в ролята на Алан Рикман.
При срещата си с нея, известният архитект на кралските паркове Андре Леонортр първоначално е смутен от дълновидността и начина и на мислене, но в крайна сметка решава да повери именно на нея изграждането на една от основните градини в новата резиденция на Краля Слънце – Версайския дворец. Наблюдавайки постоянството, с което Сабин следва плановете си с течение на времето, Леонортр се вижда принуден да признае ползите от малките бъркоти в нейната работа. В началото на 60-те години на миналия век в Йоханесбург идва на бял свят чернокожо момиче, което с изключителния си ум и неподозирани способности опровергава очакванията, че ще умре невръсно сред мизерията на Совето. По същото време в Стокхолм се раждат двама еднакви на външност, но коренно различни братя. Съдбата пожелава тримата не само да се срещнат, а и да положат своя отпечатък върху световни събития. Помагат им едно вечно ядосано момиче, американски гранчар, параноик, една графиня, двама агенти на чуждо разузнаване и нелегална атомна бомба. В романа «Неграмотното момиче, което можеше да смята», Юнас Юнасон оплита реалност и фантазия във върволица от случки, коя от коя по-чудати. Ала на фона на абсурдите и безумията на нашето съвремие не е чак толкова малка вероятността едно неграмотно момиче от Южна Африка да се озове в камион за картофи заедно с краля и министър-председателя на Швеция и да повлияе върху съдбата на планетата. След 20 годишна кариера като журналист, медиен консултант и телевизионен продуцент, шведският писател Юнас Юнасон, роден 1961 година, решава да започне нов живот. Продава цялото си имущество в Швеция и се премества в малко градче край езерото Лугано в Швейцария, където се отдава на писане и след 3 години издава първия си роман и първия си шедьовър – 100 годишният старец, който скочи през прозореца и изчезна. С този акцент приключва днешното последно за тази седмица издание на Утро с DCTV. Хубав ден от нас и хубави почивни дни. Довиждане!